Добре дошли в днешното видео. Чудили сте се как да увеличите мускулната си маса по натурален и ефективен начин. В това видео ще ви покажа най-добрите храни, които ще ви помогнат да постигнете тази цел. Нека започваме. Повечето хора свързват покачването на мускулна маса с калориен излишък, но това не е непременно задължително. Мускулна маса може да се повиши дори и при калориен дефицит, ако храненето е добре балансирано и присъстват необходимите протеини и здравословни мазнини. Първо, важността на протеина. Протеинът е незаменим за растежа и регенерацията на мускулите. Без достатъчен прием на протеин, тялото няма да може да се възстановява и да променя структурата си. Около 90% от протеина от диетата се използва за поддържане и работа на органите, производството на ензими, хормони, антитела и други биологични процеси. Само около 10% от него отива за изграждане и възстановяване на мускулната тъкан. Затова е важно да имате достатъчен и редовен прием на протеини, особено ако искате да изграждате мускулна маса. Тялото ви първо ще насочи протеина към жизнено важните функции и чак след това към мускулния растеж. Сега нека преминем към най-добрите храни за покачване на мускулна маса. Първо, риба като сьомга, треска или риба тон, обогатена с омега-3 масни киселини. Омега-3 масните киселини в рибата подпомагат мускулния растеж, като подобряват протеиновия синтез, намаляват възпалението и ускоряват възстановяването. Те също така повишават инсулиновата чувствителност, подпомагат производството на тестостерон и намаляват мускулния разпад. Препоръчителното количество омега-3 масни киселини на ден е 2 грама, което означава, че е необходимо да се консумират около 700 грама мазна риба на седмица, за да се осигури този прием. Ако не консумирате достатъчно риба, може да се помисли за добавки с рибено масло. Но е важно да се внимава със съдържанието на живак в някои видове риба. Високите нива на живак, особено в риби като риба меч, акула и някои видове риба тон, могат да доведат до неврологични проблеми, храносмилателни нарушения и натрупване на токсини в организма. За да се минимизират тези рискове, е добре да се избягват риби с високо съдържание на живак и да се предпочитат по-безопасни опции като сьомга, сардини и херинга. Второ, пилешко и пуешко месо, леко, без много мазнини и богато на протеин. И двете меса съдържат селен, който подпомага имунната система, предпазва клетките от оксидативен стрес и подпомага функцията на щитовидната жлеза. Особено богати са на витамин B6 и ниацин, B3, които подпомагат метаболизма, енергийното производство и здравето на нервната система. За разлика от обработените червени меса, обработените пилешко и пуешко месо не са толкова рискови и канцерогенни. Когато ви се яде шунка, вместо да си взимате свинска или телешка шунка, можете да си вземете пилешка или пуешка варено пушена шунка и по този начин да намалите потенциалните рискове и вреди. Как да изберем най-добрата опция? Търсете безнитритни шунки, често обозначени като без добавени нитрати. Избирайте марки с по-малко сол и изкуствени добавки. Като най-добрия вариант винаги е домашно приготвено варено пилешко или пуешко месо, без пушене и химически добавки. Трето, яйца. Яйцата са богати на протеини и са много засищащи, което може да помогне при контрола на апетита. Какви яйца да изберем? Забравете за етикетите био и свободно отглеждани. Това, което има значение, е с какво са хранени кокошките. Яйца от кокошки, хранени с ленено семе или рибено масло, съдържат повече омега-3 мазнини и са много полезни. И най-важното, яйцата са най-добрият източник на холин, важен за мозъчната функция и дори може да ускори изгарянето на мазнини. Тези храни и балансирани ястия ще ви помогнат да изградите мускулна маса по здравословен и натурален начин. Не забравяйте и за адекватната хидратация и качествения сън. Благодаря ви за гледането. Надявам се, че тази информация ви е била полезна и ще ви помогне да постигнете целите си. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала ми. До следващото видео.